Областният управител на Софийска област Илян Тодоров получи почетен плакет на Федерацията на местните власти на държавата Израел. Наградата бе връчена от заместник-председателя на Федерацията Рутуанде. Заместник председателят на Кнесета на държавата Израел, Нава Букер и Руд Васер Мано Анде са на посещение у нас по покана на Тодоров по случай отбелязването в Софийска област на 75 години от спасяването на българските евреи по времето на Втората световна война. По време на пребиваването си у нас, Букер и Ланде посетиха индустриални обекти в общините Божурище и Костинброд и се запознаха с различните възможности за партньорство между Софийска област и държавата Израел. Гостите от Израел посетиха заедно с Тодоров и Народното събрание на Република България. Там бяха запознати с дейността на парламента, както и с историята му.